Животът е толкова несправедлив. Ето аз. Да, аз никога няма да бъда цар. А ти вече няма да дочакаш зората. Адио. Майка ти не те ли е учила да не играеш с храната си? За какво си дошъл? За да съобщя, че цар Муфаса идва насам. Тъй, че измисли извинение за отсъствието си от церемонията. Ето виж, Зазо, заради теб си изпуснах обяда. Ха! Ще останеш без много неща, скъпи приятелю. Царят е бесен като хипопотам с херния. Потръпвам от страх. Чакай, Скар. Не ме гледай така. Помощ! Скар? Пусни го. Безупречно точен сте, Ваше Величество. Моят голям брат е решил да слезе от високото и да се смеси с просто смъртните. Сараби и аз не те видяхме при представянето на Симба. Днес ли беше? Чувствам се изтерзан. Пропуснал съм да си спомня. Да, но и най-слабата памет да имаш, ти си брат на царя. Би трябвало първи да го поздравиш. Бях пръв, преди да се роди онова космато животинче. Животинчето е моят син и твоят бъдещ цар. Ще упражнявам поклони. Не ми обръщай гръб, Скар. Не, Муфаса. Ще те посъветвам ти да не ми обръщаш гърба си. Нима ме предизвикваш? Овладей се. Дори и на сън не бих си го позволил. Жалко. И защо? Що се отнася до умствени заложби, аз съм получил лъвския пай. Но когато се действа с бруталност... Боя се, че от към такива гени съм останал твърде ощетен. Всяко семейство си има черна овца. В моето са даже две. Те винаги успяват да ти вгорчат празник. Какво да правя с него? От него става луксозна постелка. Зазо. Помисли си. Щом се напраши, грабваш го и почваш да го тупаш.